Здравей, Явора! Здравей! В момента сме на твоята изложба Денят на светеца, месец април, преди Велик ден, в галерия Ракурси. Можеш ли да ми кажеш от кога рисуваш? Така. От 3 годишна, 4, баща ми си идваше с едни сценарии от киноцентъра за филми. И едната страница беше с текст, диалозите, другата бяла. Тогава нямаше толкова много хартия. И тогава спомням как пестяхме хартията. И на тия сценарии всички бялата страна беше изрисувана с зайци, любовни полети от филмите и така. Много сценарии. Спомням си даже цял сценарий изрисуван. Подарих на братовчетка ми, но тя не го оцени, мисля, че го хвърли. Кога осъзна, че искаш да станеш художничка? Майка ми го осъзна първа в 6-ти клас, защото отиде при един известен софийски учител, господин другаря, тогава Тома Григоров, и просто тя взе, може би, мои неща, защото постоянно рисувах. Това е вярно, и показа му ги, и той дойде и започна да ме учи. Кого приемаш за свой най-голям учител? Професор Христо Нейков, който почина 1999 година, и той ми каза азбуката. Каза ми А, Б, В, и ако няма науча тази азбука, няма да мога да съставям изречение. Кои художници те вдъхновяват най-много, не само български? Да. От тогава още аз съм много предан човек, много верен, и когато влеза в една школа, да речем това е школата на Рембрандт, и аз съм там. И много бавно озрявах и винаги съм стояла в тази школа. И когато сега вече смятам, че горе-долу нещо позагрях, за какво става дума, започвам да харесвам. И харесвам всички стилове, когато е нещо истинско извъни. Няма значение за мен. Дали е сюрреализъм, дали е абстрактно. Ако имаш възможност да срещнеш Рембрандт, какво би го попитала или какво би му казала? Да, бих го попитала. Той има много нещастна съдба, но, как да кажем, това е негов избор, защото той можел да остане на гребена на вълната като светски, богат художник, уважаван. Той сам излизал там, за да остане верен на търсенията си и на истината, да продължи да се развива, и тогава, разбира се, вече е отхвърлен навсякъде. И нещо във връзка с това бих го попитала. Дали съжалява, надали съжалява за избора. Той знае, че е гениален. Нещо всеки случай ще го попитам. Кое те прави най-щастлива? Изобщо. Да, изобщо. Все пак. Не знам. Не искам да отговарям. Добре. Друго тогава, в твой професионален път, какво те е направило най-щастлива? Може би изложба, награда, участие някъде? Така като целия път. Да кажем, да. Една от може би тази изложба ме е направила най-щастлива. Това много ме радва. Да. Това много ме радва, защото не си първата художничка, която казва, че тук е почувствала голямо удовлетворение. Тази изложба ме е направила най-щастлива. Преди това беше акценти, пак тук бях особено щастлива. Това беше, така да се каже, пробива. Следи от злато, аз мисля също, че Следи от злато също. Но ето тази някакси, защото тук имах много възвръщаемост към любов и оценка. Как рисуваш? Твоите работи са много духовни. Как успяваш да се откъснеш от действителността? Как го постигаш? Като задължително, като закон. При мен това е закон. Че действителността е до някъде и вече стига толкова действителност. Достатъчно се напълних с действителност и вече е време като закон, казвам си, ето сега, днеска край. Тоест, осамотяваш се? Да, разбира се, абсолютно трябва да съм сама. Преди години, когато свързах живота си с художник, с колега, някакси той се опитваше, ние тук така заедно ще си рисуваме.
И аз от любов, нали, правих някакви такива опити, но не се получаваше, беше голямо мъчение. Задължително трябва да се. Както казва Миро, аз трябва да съм сам в пълна тишина, защото с цялото си тяло рисувам, с всяка клетка тя. Изкуството е такова, то е самотно. Да. Извън рисуването, какво най-много те вълнува? Ти си свързана с поезията, с театъра. Музиката ме вълнува най-силно. Киното, разбира се, не може да... То е мощно, то влиза навсякъде. Музиката, като най-интимно и най-съкровенно и сакрална музика. Ако можеш да избираш друг талант сега, какъв би си избрала? Танца. Аз обичам много танца. От какво се зареждаш? От музиката, от танца. А как си почиваш най-добре? И аз не знам, като рисувам. Какъв подарък получи последно? Сигурно е имало подарък. Ако си спомняш, защото ти получи много подаръци на откриване. Да, на откриването. Това беше преди 2 дена. Хубав парфюм. А какъв подарък ти направи последно? Нещо ще да е било... подарък графика. Да, точно така. А можеш ли да ни нарисуваш някакъв любим мотив в рамките на 5 минути? Така, любим мотив? Да, нещо твое любимо. Преди Галя, като беше тук. Кой? Галя, котката, като беше тук. Галя, те рисуваха котката. Да, обаче сега няма. Аз, понеже съм сега на вълна Пабло Неруда и неговата любима Матилда, постоянно правя композиции с женско тяло, само че ще ми трябва още доста. Тя е една девойка тънка, си я представям с черна рокличка проста и тя винаги държи нещо или пере. Тя е много земна, неговата любима, и той я сравнява с хляб. Дали така? Има нещо гутузо, нещо сюрреалистично и, разбира се, неговата велика поезия, за която получава Нобелова награда. Но ми хареса, че неговото момиченце е едно слабичко. Той даже я нарича грозничка моя. Толкова я обича. И след това сега напоследък, за това ви рисувам. Това момиче. С коша, с прането. Без превземки. Първо ще извеждам как ще бъде. Ама търся си сега прототип, такъв типаж. Сега само композициите ги измислям. И по-нататък ще видя, някой ще ми позира. Трябва да е такова момиченце. Все пак трябва да е и хубава. Ще видим как ще стане. Можех и нещо хубаво да ви нарисувам, но сега това ме вълнува. Примерно костенурка може.
2B. Едно време, като почнахме гарнетата да рисуваме при другаря ни Григоров, 2B. Той върши работа и за HB, и за 4B. Хубав молив е. Айде! Мерси за вниманието. Браво! Тази е с подарък, нали? Остава. Сега ще напишем и дата. Сега тук номера беше да го направим и да имам печат. Както... Аз даже ще напиша така 100 и така ще го измисля. 100 сонета за любовта. Сега тук трябваше да имам червен печат и тук да се подпиша. И тук сега ще напиша датата, която е 16 април 2016. Ма как пък 16 и 16? Мерси, Явора. И аз.